На моя приятелка има рожден ден. Имаше рожден ден, обаче аз не можах да отида. Не съм го честитила, понеже нямаше тя телефон. И сега ще хода да честита рожденият ти ден. И да натяхнете да си купили телефон. За да може да си говорим. Хора, почти стигнахме до къщата и сега тя без да знае, ще отидохме от тях. Ще видим какво ще стане. Майка и ни гледа от прозореца, хора, не мога. Много е срам. Срам обаче не знам как ще честита рождения ден. Оля-ля! Може би като излезне. Не знам. Ще се върна след малко. Или... Хора, чакай. Хей. Ще се върна тук. Здрасти. Честит рожден ден. На мама. Аз го взеха, мама. Не знам вече. Дали пак имаш? Не беше, че зацикли. Това ще го използваш за аларма. Еми да. Да те буди сутрин. Аз ядем.